Остаряването е задължително, но израстването не е, казал големият Уолт Дисни. Над 20% от населението на България са хора в пенсионна над трудоспособна възраст. Те не винаги имат възможност да получат помощ или сами да си осигурят такава, когато здравословното им състояние е влошено. Затова идва резонният въпрос. Дали обществото ни е озряло до толкова, дали е израснало до толкова, че да се погрижи за хората, достигнали златните си години. Днес в дискусия за здраве ще поговорим за смисъла от духовното израстване, за желанието да помогнеш, за преследването на цели в името на колективния, а не на личния интерес. Ще ви представя хора, които посвещават години, за да променят закони, да борят системата, за да помагат на другите. Ще обсъдим и мястото на съвременните модерни информационни технологии в грижите за възрастните хора, как дистанционно им се оказва помощ. Проектът се нарича «Иновативни модели за грижи в общността за хора с хронични заболявания и трайни увреждания» и се осъществява от години от Българския червен кръст, съвместно с Министерство на здравеопазването, Министерството на труда и социалната политика и Норвежката асоциация на местните и регионални власти. Дискусия за здраве започва. Аз съм Неда Василев. В студиото са доктор Надежда Тодоровска, заместник генерален директор на Българския червен кръст и ръководител на направление социално-оперативни дейности. Здравейте! Здравейте! И Ася Кирилова, координатор Център домашни грижи Бяла Слатина. Здравейте! Здравейте! Благодаря, дами, че сте в студиото днес. Представих накратко смисъла, така може би синтезирах това, което ще говорим в днешното предаване, но от вас ще искам много по-подробно разяснение за това какво точно правите. Проект не, казахте ми преди началото, програма, защото се провежда от 20 години и повече. Всъщност имате юбилей тази година. Точно така. Български червен кръст през 2003 година отвори първия център домашни грижи тук в София, в район Лозенец. И от тогава се опитваме с различни правителства да обсъждаме как този модел домашна грижа, който е утвърден в другите европейски държави, като Швейцария, Австрия, Норвегия, скандинавските държави изобщо, как би могъл той да бъде приложен в нашата страна, защото вие знаете, че нито един модел не може да се копира напълно отвън и да се случи тук. И е необходимо той да бъде изпробван, да се създадат условия, той да продължи и съответно да се погрижим, както вие казахте, за хората в златната им възраст, защото една възрастна дама, наша потребителка, каза: щастлива съм, че остарявам. Знаете ли, наистина, когато човек иска да живее дълго, той остарява и когато има възможност да остарява здравословно, активно, обгрижен, той се чувства щастлив и това е смисъла на всичко, което прави Български червен кръст, не само с програмата домашни грижи, но и с другите дейности, в които увличаме нашите възрастни доброволци, за да знаят как да оказват първа помощ, бедствена готовност и така нататък. Тоест, при нас имаме един комплексен подход към тази зряла възраст на населението ни, която очевидно като бройка хора се увеличават. Какво се промени в обстоятелствата, в които работите за тези 20 години? Вие можете да сравните, защото работите с различни партньори през годините, взимате ноу-хау от различни държави. Това, което мога да кажа е, че преди 20 години, когато говорихме за домашни грижи, почти никой не можеше да разбере за какво става въпрос. Първият ни център, както ви казах тук в София, първите 35 човека, които бяха наши потребители, много им се радвахме, защото негативното отношение беше: ние искаме чужди хора в къщата. Доверили са ви се. Тоест имаш един момент на недоверие, на незнание. Сега по програма Патронажна грижа на Министерството на труда и социалната политика, която всъщност до голяма степен е базирана на нашия модел, който създадахме съвместно с двете министерства, са над 35 000 души. Разбирате за какво става въпрос. Тези 20 години е надграждане на модела, създаване на предпоставки той да се разпространи в цялата страна и общините да поемат ангажимента към неговото реализиране, защото на практика той е адресиран към нуждите на населението в тези общини. Особено в малките населени места, където вие знаете, че имаме концентрация на по-възрастни хора, над 65 годишна възраст, което означава естествено и хора с хронични заболявания, хора, които са трудно подвижни. Знаем проблемите в здравната ни система за липсата на медицински кадри, медицински сестри, на лекари, домашни, фамилни лекари и така нататък. Тоест, това са условията, в които всеки един човек, който живее дълго и устарява, трябва да намери начин как да го
да го направи така по-спокойно и по-здравословно. Това, което казвате, радвам се, че остарявам. Често ли чувате тези думи? Може би въпросът е към вас, госпожо Кирилова, тъй като вие работите на място, предполагам, много близо до тези хора, постоянно. Точно така е. Имаме една баба, която е на 95 години и тя просто всеки път казва, че и се живее и иска да продължава да живее по същия начин, както я обгрижваме, грижиме се за нея, влизаме в дома и просто се чувства по-спокойна с нас. Каква обаче е картината в тези малки населени места? Вие работите в Бяла Слатина. Предполагам, че там може би един по-голям процент от населението са хора в пенсионна възраст. Каква е картината там? Ведра, тъжна, сложна? Ами, може да се каже, че е и сложна, защото много от хората, които живеят в по-малките населени места, нямат достъп до здравни грижи, нямат достъп до хора, които да й помагат. Просто там, като отидеме, те се нуждаят и от социални грижи, и от здравни грижи. В смисъл, не е само сестрата, нали, която ходи и се грижи за тях. Нуждаят се и от пазар, и от закупуване на лекарствата, и като там няма аптеки. Храната, в смисъл, която се продава по магазините, е на съвсем друга цена. И много често се налага да и пазаруваме на потребителите от града, за да може да и занесем. Да не говорим, че те са в такова състояние, което не могат да излязат да си напазаруват. По какъв начин тези хора се обръщат към вас? Въпросът е към двете. Как ви откриват? Има ли достатъчно места, има ли достатъчно медицински сестри, достатъчно персонал за всички, които имат нужда от това? Първо, това е система, ние наричаме домашна грижа, така от началото, когато я създадахме, но в момента тя е регламентирана в тази услуга в Закона за социалните услуги и се нарича интегрирани здравно-социални услуги в общността. Това, което ние правим с интегрирания подход, работата на медицинската сестра и домашния помощник, който посещава по график, определен спрямо индивидуалните нужди на всеки един потребител в населеното място, който е подал заявка към нас, това е система, с която ние на практика откликваме на преките нужди на всеки един индивид. Защото това липсва в момента като звено в цялостната система на здравеопазване. Вие знаете, че имаме болници, но може ли във всяко населено място да има болници? И от другата страна имаме лични лекари, където те са също в голям недостиг вече, особено в тази част на малките населени места, в тази част на България. Ние работим по този проект в Северозападна България, в Видинска, Монтанска и Врачанска област, където знаете, че това е един сериозни предизвикателства регион от социално-икономическа гледна точка. То е труден да се намери, защото е трудно да се намери персонал, който да работи там, медицински сестри, вие хубаво ме попитахте, но ето да кажем, когато има организация, която да създаде работни места, да създаде условия на хората да работят там и се чувства една принадлежност към една добра и една добра свързаност между отделните елементи, те са склонни да се върнат в тези населени места малки и да упражняват своите професии. Например, в Белоградчик, нашия координатор, който също е медицинска сестра, дойде от болницата в Плевен и се върна в Белоградчик. Там е тя със своето семейство, което означава, че Белоградчик има повече вече ресурс от гледна точка на медицински кадри, защото ние сме създали тази опция Центъра домашни грижи, в която работят медицински сестри и домашни помощници. И когато говорим, по принцип, много така темата за демографската ситуация в България е много широко, се разговаря по нея и се разглежда преди всичко от гледна точка на това, че трябва да има по-голяма раждаемост в страната и така нататък. Тук искам да обърна внимание, че за България, за разлика от Германия, от Япония, където също имаме по-голяма така възрастова граница, голяма група от възрастни хора и застаряването за тях е проблем. При нас проблема с демографската криза и ситуация е, защото много млади хора напускат страната ни.
Тоест нямаме шанс след това да имаме възпроизводство и да имаме наистина да бъдем, да откликнем на нуждите на все по-голямата група от възрастни хора в България. И това, което ние правим, е да създадем условия, с които първо млади хора да останат квалифицирани кадри и да помагат на други, които имат нужда от помощ. Особено в контекста на това, че както в последните години забелязваме в малките населени места, вие ще кажете и в Бяла Слатина как е, в болници се сливат отделения, има опасност от закриване на част от лечебните заведения в по-малките градове. Мислите ли, че това компенсира по някакъв начин? Ще ви дам пример от Оряхово. Когато стартирахме през 2012 година нашия проект за първи път във Врачанска област, тогава се финансираше от Швейцарската агенция за развитие и сътрудничество, отново в партньорство с МЗ и МТСП, но от другата страна беше Швейцарски червен кръст. Едно от местата, в които беше решено, че се отворят такъв център за домашни грижи, беше Оряхово. Първото ми посещение в този град се случи точно когато обществеността се беше събрала на среща с кмета, защото се наложи в този момент да се затвори болницата в Оряхово. Фактически създаването на център домашни грижи в Оряхово позволи медицинските сестри, които работеха в болницата, една част от тях да намерят работа при нас, да осигурят медицинска грижа на хората, защото в същото време в момента в Оряхово има двама лични лекари, които са на над 70 годишна възраст и не се вижда скоро да дойде нов, който да попълни колега тази бройка. И съответно те отговарят за една голяма бройка пациенти, което е трудно за такива населени места, ако няма помощ от страна на медицински сестри за медицинската грижа. И съответно, когато има интегрирания подход в случая, както ние разработваме този модел, здравната и социалната част да бъдат заедно и да се предложат да се услугите от мултидисциплинарни екипи на място в дома на потребителите, това няма как да се случи, да има хепи енд. И всъщност обезлюдяването ще става все по-голямо и по-голямо, защото преди една година някъде мои колеги ми казаха в Оряхово, ами тук е вече здраво застрашително да останем да живеем. Не защото нямаме работа в града и в областта, а защото няма кой да се погрижи медицински за нас.